Здравейте, приятели! Аз съм Марти и днешното ревю ще бъде храна. Тъй, в коментарите може да напишете дали храната ви хареса и ето я и нея. Ако не се чуди какво е това, това е желе за ядене. Да, не лъжи желе за ядене, може някой, ако някой не е късвал или не знае какво е. Това е едно желе, което се яде желе рибоба и на много меки със сок. Ето това съм го си купил от Копа и в магазина в Белслав и струва 30 стотинки, като може да го вземете някъде другаде за по-малко стотинки, зависи какъв магазина. Но ако има някой скъп магазин като мол, това може да струва един и нещо. Ако е на летище, може да струва 2 и нещо. Но ако е на летище, може да струва 3 и нещо това желе, а не 30 стотинки. Ако вземете 3 от Белслав, това ви прави общо 90 стотинки. Така, сега ще ви покажа как аз го отварям. Така, приятели, ето го и го отварям пред камера. Сока на това е много хубав. Защото е ябълка. Ето. Ето как изглежда така и отдавна не бях яла такова желе и е много супер вкусно. Сега ще покажа и предното сега. То също е от днес. Ето това. И кутийките, ето ги двете, ще ги запазя. Може да не потребят пак. Надявам се това видео да ви хареса. Ако е така, оставете по един лайк и се абонирайте за моят канал. Също така, ако клипа не ви е харесал, може да чекнете долу в канала ми да видите клипа на Лео и Лео, защото правя и хубави клипове на концерти. Чао!